Има такъв народ връща днес на президента изпълнения мандат за кабинет. Разговорите за подкрепа от партиите продължават. Нови 500 случая на коронавирус у нас. Продължава плавното нарастване на новозаразените в страната. Боряна Калейн и Катрин Тасева в битка за местата на финала в индивидуалната надпревара в художествената гимнастика. Това са обедните новини на БНТ в петък. Добър ден! И днес водещата новина е бъдещето на евентуалния нов кабинет. Партия Има такъв народ връща мандата на президента днес в 17 часа с проектоправителство. Предложеният за правосъден министър Момчил Иванов сам се оттегли от кандидатурата си по лични причини. А на този фон БСП се срещнаха с партията на Слави Трифонов, за да решат ще подкрепят ли бъдещото управление. Вера Александрова и днес проследява политическите нюанси. Сега я включваме от Народното събрание. Вера, здравей! Добър ден! Днес в 17 часа кандидатът за премиер на Има такъв народ, Пламен Николов, ще връчи на президента Румен Радев проектокабинета на най-голямата парламентарна група. Часове преди това от партията съобщиха, че кандидата за правосъден министър Момчил Иванов е оттеглил кандидатурата си. От партията обясниха също, че оттеглянето на кандидатурата е по лични причини. Сега хората на Слави разполагат само с няколко часа, за да намерят подходящ човек за този пост. Христо Иванов от Демократична България каза пред медиите, че тази смяна не променя нищо. Отново напомни, че трите партии в Демократична България ще заседават и допълнително ще решат дали ще подкрепят проектокабинета на Има такъв народ. Какво още казаха? Нека да чуем. Поради лични причини кандидатът за нашия правосъден министър се отказа от позицията, тъй като от кандидатурата си де-факто, тъй като всичко това, което се наложи да преживее като изказвания, публикации в пресата, просто не позволява на неговото достоинство да продължи с тази сага. Самия факт, че такива кандидатури са възможни, продължава да бъде факт. Но ще решим колективно на база на всичко, което виждаме. Ние сме коалиция от три партии, взимаме колективно решение. Стараем се да бъдем демократични. А преди малко завърши работната среща между експерти на БСП и Има такъв народ. Те са обсъждали приоритетите, върху които ще работи едно бъдещо управление и са се разбрали по голяма част от темите. Предстои да бъде подписан и някакъв вид документ, който да гарантира, че договорените теми ще бъдат спазени. Чуйте какво ще казаха. Успяхме да постигнем сближаване по почти всички въпроси, които представляваха затруднение между нас. Мисля, че постигнахме такова съгласие и съвсем скоро ще обявим абсолютните детайли, как точно това ще се случи. И това, което искам да кажа, е, че предстои да намерим политическите измерения, как ще се случи точно. Искам да кажа дали ще ги публикуваме, дали ще ги прочетем, по какъв начин ще се случи това. Точно това беше целта на тази среща. Да доизясним всичките тези приоритети в политическата декларация, след което ще ви запознаем с подробности за това какво сме постигнали в отделните сектори, здравеопазване, образование, социална политика и така нататък, след което вече другото ще бъде намиране на формата за официално взаимодействие. А вие междувременно намерихте ли нов кандидат за министър? Търсиме го още.
Преговорите на Има такъв народ с другите три политически формации Изправи се БГ, ние идваме, Демократична България и БСП за България продължават и вероятно в следващите дни, малко преди гласуването, ще разберем дали ще подкрепят проекто кабинета на Има такъв народ. Вера Александрова с новините от парламента. Благодарим. Депутатите гласуваха създаването на временна комисия по глобалния закон Магницки, за да бъдат установени факти и обстоятелства дали компетентните органи са предприели навременни действия относно санкционираните българи. Комисията ще работи 3 месеца, а нейн председател ще бъде Надежда Йорданова от Демократична България. ВиК операторите искат високи цени на водата, но това не означава, че регулаторът ще ги утвърди, заяви председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране по време на изслушването си в Народното събрание. Той посочи, че 50% от разходите на операторите отиват в фонд персонал. Вторият компонент е цената на електрическата енергия и около 10-15% от разходите са за нова инфраструктура. До 30 юни ВиК операторите бяха задължени да представят своите бизнес проекти на бизнес планове, както и заявление за цени в следващия 5-годишен регулаторен период. Започва да тече един 6-месечен период до края на годината, в който всички тези бизнес планове, някои от които са с обем от над 50 страници, не само трябва да бъдат проверени, трябва в диалогов режим с операторите, експерти на комисията, да изискат допълнителни данни, да изискат допълнителни аргументи за поисканото увеличение на цените и едва след това, това ще бъде в края на годината, регулатор ще се произнесе с решение. Сега към пожарите, които усложниха ситуацията в страната и на Балканите. Пожарите в Република Северна Македония вчера предизвикаха силно задимяване в района на Благоевград и Симитли. Главен комисар Николай Николов е в пограничния район, за да следи ситуацията. А с подробностите от Симитли включваме Али Мисанков. Добър ден! Добър ден! По последна информация, пожарът, който бушува в Република Северна Македония, няма опасност да достигне до общините Симитли и Благоевград. В района по-рано днес пристигна и главен комисар Николай Николов, който заедно с областния управител на Благоевград господин Николай Шушков обхождат района в момента. По данни на областния управител, пожарът вече е доста по-далеч от 2 км, каквато беше информацията и снощи, като надеждата е той да бъде пресечен и на по-далече. Междувременно на другия пожар, на който ви направихме свидетели по-рано в селата Петрово и Голошево, който преди дни отне живота на двама горски служители, огънят в момента е овладян, като се надява до края на деня той да бъде потушен напълно. Ето какво казаха кметът на община Сандански и командирът на военното формирование в Благоевград, които в момента обхождат маршрута там. До края на деня пожарът ще бъде окончателно потушен. Възстановена е електрохранването на село Голешево. Мобилната станция на един от мобилните оператори вече функционира, така че вървим към окончателно възстановяване на нормален ритъм на живот в региона. Пожара спряно, все още има тлеещи дънери, които днес с колегите от пожарна безопасност и защита на населението ще минат, и както и военнослужащи от бригадното командване, ще минат и ще доизгасят и ще наблюдаваме, просто да не стане като както вчера. По-рано през деня в Симитли и Благоевград заваля краткотраен дъжд, който спря. Жителите в района се надяват той да продължи, за да може огънят в тлещите огнища да бъде потушен напълно. Благодарим, Али Мисанков, за задимяването в района на Благоевград и Симитли. Пети ден продължава огнената стихия в Северна Македония. Пожарът, който през вчерашния ден се приближи опасно близо до българската граница, е овладян, но все още има много тлеещи огнища. Антония Сокалинска следи пожарите в западната ни съседка. Включваме я сега от Делчево с последна информация. Добър ден! Не стихва огнената стихия в Северна Македония. Два по-големи пожара се виждат към момента в района между Пехчево и Делчево, където вчера беше най-опасно. Навсякъде обаче има много тлещи огнища, които заради вятъра остават много опасни да не се разпалят отново. Няколко вили селскостопански постройки изгоряха в района на селата Нов и Стари Стевник.
Огънят стигна на метри от домовете на жителите на село Тработивище, които изкараха поредна безсънна нощ. Ето какво разказаха пред камерата ни някои от жителите на трите села. Ни по филм не бях видела такова. Ствар. Лака ни заобиколи, от сите страни ни заобиколи еднъж. Ойде доле, па после ка се върна на тука и до тука дойдете. Ние бехме близо много. Ама па, ама това ветерок е горе-горе па. Вчера таман го помири, а ветер одима и па. Днес отиваме тук в нашото село да пробваме да защитим, да не ни се запалят къщите и плевните, защото вече е опасност голема. 4 хеликоптера от рано сутринта участват в гасенето на огъня. Тук трети ден са и българските пожарникари. Помощ изпратиха от Словения, Австрия. Очаква се помощ и от други европейски държави. Антония Соколинска от Делчево. Продължава гасенето на пожара и над Велинград. От дни огнищата, които са в Борова гора, продължават да тлеят. В региона се усеща и силен мирис на дим. На терен са пожарникари, лесничеи и доброволци, които се опитват да потушат огъня. В Велинград от снощи е обявено и частично бедствено положение. Гъст дим покрива Велинград от няколко дни. Тлеещи огнища в района на горските стопанства Чепино и Алабак изпълват въздуха с задушлива миризма. Планинският терен затруднява гасенето, в което участват и доброволци от местния офроуд клуб. Опъват се линии, където е възможно, а на другите места всичко е на ръка. Гаси се с лопати, с гребла, с топалки, помпи. Последния пожар е обхванал 500 декара Борова гора. За да се ограничи разпространението му, са направени просеки с багери. Единственото правилно решение беше да се направят просеки в горските терени, за да може тези 500 декара да се изолират и да се предотврати подпалването на останата част на гората. Тази сутрин екипи отново тръгнаха към огъня в непроходимите местности. Много лошо местото, пък и близо до пожара и много опасно. Просто страшно си. Ама предполагам, че го овладеем днеска. Трябва да пробиеме. На първа линия са всички огнеборци от Велинград, горски служители, доброволци. Някои се съмняват, че пожарите са умишлени. Един път се запали, изгасиха го. Втори път го запали, пак го изгасиха. Това е трети път. Айде, не може да е отгоре. Не става. Огънят е локализиран и няма опасност да се прехвърли към града, успокоиха от районната пожарна служба. Но работата в гората и наблюдението на терените ще продължи. Тежка остава и обстановката в Гърция. Горските пожари в Атина и околностите се разрастват. Четирима са задържани заради съмнение за умишлени палежи. Евакуирани са няколко квартала в северната част на столицата заради настъпването на огнената стихия. 7 самолета и 11 хеликоптера участват в гасенето на огъня. На помощ се притекоха стотици и доброволци. Евакуацията на жители в Атина продължава. Франция и Италия изпратиха техника и доброволци, след като премиерът Кириакос Мицотакис потърси помощ от Европейския съюз. Той призова гръцките граждани да запазят спокойствие и да следят препоръките на правителството. Домовете ще бъдат възстановени и дърветата ще пораснат отново, но човешките животи не могат да се заменят. В тази извънредна ситуация трябва да сме обединени. Държавата, местните власти, доброволците и гражданите водят тази битка заедно. Увеличават се новите случаи на коронавирус у нас. 500 са новозаразените за последното денонощие. 2,7% са положителните проби от направените 18652 теста. Най-много нови случаи има в София град 119. Италия е първата европейска държава, която въвежда задължителна ваксина за служителите в няколко ключови сектора. От днес медици и преподаватели няма да могат да работят, ако нямат зелен паспорт. Сертификати ще са необходими и за посещение на редица места. Вчера във Франция също дадоха зелена светлина на COVID-паспортите и разширената им употреба. Петъчното утро настъпва в една напълно различна Италия. От днес на кино, ресторант, музей или спортно събитие на закрито ще може да се ходи само с зелен паспорт. Той се дава на тези, които имат поне една доза ваксина, преболедували са вируса през изминалите 6 месеца или могат да докажат, че в изминалите 48 часа не са се заразили. В
Всички преподаватели в училищата и университетите са задължени да представят същия документ, а тези, които откажат, ще излизат в принудителен неплатен отпуск. Медиците, които откажат да се вакцинират, са заплашени да получат забрана да работят с пациенти. През изминалите седмици в страната имаше спорадични протести срещу мярката, но властите отчитат ръст на вакцинираните след въвеждането й. Броят на поставените дози в Италия надхвърли 35 милиона или над половината население. Вярвам, че ваксината е единственият начин да излезем от тази ситуация. Доверявам се на медицината. Ако по този начин ще приключим с пандемията, добре дошло е. Защо да сме против? Няма никаква логика. От 1 септември сертификат ще е задължителен и за градския транспорт, вътрешните полети между градските влакове и някои фериболти. Зелена светлина и за разширяването на употребата на здравните паспорти във Франция. Въпреки недоволството на хиляди французи, Конституционният съд одобри закона, с който се разрешава от 9 август посещението на ресторанти и кафенета, возенето във влак, градски транспорт или самолет, да става само с санитарен пропуск. Такъв вече се изисква за достъп до културни и спортни събития с повече от 50 посетители. Задължителна става и вакцинацията на работещите в здравния сектор. А у нас само за седмица са загинали 10 души. Ранените са близо 200. Пътната полиция издава 14 000 фиша и над 3800 акта на шофьори по време на специализирана акция в края на юли. Тоест, дори през тази седмица се затвърждава очерталата се тенденция произшествията да настъпват основно поради нарушения на водачите, респективно техните нарушения най-често са предприемане на неправилни маневри, несъобразяване на скоростта с условията, в които се намират и съответно с пътните знаци и въведените други ограничения и съответно отнемане на предимство, като тук разбира се и отнемането на предимство на пешеходци. И поглед сега към Олимпийските игри в Токио. Боряна Калейн и Катрин Тасева се борят за място на финала в индивидуалната надпревара в художествената гимнастика. Състезанието върви към своя край. В момента Боряна Калейн заема 7-ма позиция в класирането. Катрин Тасева е 10-та. Остават съчетанията на още 6 гимнастички. За финала се класират най-добрите 10. Днес е и преображение. Светото писание на днешния ден Исус Христос се преобразява. Вярващите се преобразяват също след 5-дневен пост. Празнуват всички именници Спас, Сотир, Светла и Светлин. Честит празник! И на финала на емисията да ви кажем, че от 17 часа започва и коментарното студио по БНТ с водещ Надя Обретенова за връщането на изпълнения мандат от Има такъв народ към президента. Така се разделяме. Хубав ден ви желаем. Още новини следете на нашия сайт bntnews.bg.